Здравейте! Така, малко покажа хората, които цъкат. Там, къде? Така. Така, покажаме. Тук се разцъкват и класически игри. О, виждаме една фенка как разцъква. Заедно с един фен тук. Какво цъкате, приятели? Mortal Kombat, мисля, че е 3. О, браво, браво, приятел, цъкваме. О, я вижте. Така, добре. Супер. Много срано за вас. Поздравявам ви. О, тук виждам един голям фен, който разцъква тук. Какво разцъкаш? Всъщност? Наното ще подем две... Не, нещо, беше нещо в този рубец. О, да. Супер. Това е виртуалната реалност. О, тук виждам един фен на League of Legends. Yeah. Здрасти! Супер. Как си днеска? Много добре. Кой ранг си е в лигата? Почти голд. Супер. Още малко и остава. Какво ще кажеш да спиш до на Gaming Nights? Еми, не идвам за първи път. О, честито! Идвай. Голям купон, я да видим какво цъкаш. О, цъкаш с... Лукс. Лукс. Кой е ти любимия лейн? Е, саппорт. О, браво. Супер. Ти си поздравен. Спасибо. Какъв е това материал? Данго! Тук е малко, че кажем, е. Здрасти, Ани! Здрасти, Дани! Тук са хората, които разцъкват пиксел. Да. Малко ще покажем тази зона. Се живи и здрави. Я видим тук какво разцъквате. Вие разцъквате българската игра Миш Маш. О, браво, браво. Браво. Също сте поздравени. Ето хората играят български игри. На Gaming Nights. О, да. Тук малко да покажем. Хора, пригответе се. Ако вашето хоби е на Gaming Nights, елате на... Къде е? Елате, където се... Където мъчам Dice Hobby Games. Yeah. Погледнете само. Криминално е. О, какви са сладки? Ай, тук има Пикачу. О, да. Hobby Games. Ето ги, Стеф, тук разцъква. Здрасти, Стеф. Говори. Magic тоже така днеска е турнир по Magic. Много важен турнир. Се картите. Страшно да стрим, защото това с Морик с него, той се казва, че ме много интересно. Как ще се интереси? Това се казва Инктунг. О, да, тук е штанда, където... Ей, вам. Да. Дани? Си от нас. Здрасти, Викторе, как си днеска? Как е Hobby Games? Е, тук решаваме за картите. О, да, така. Аз съм тук малко да покажа малко хоби. О, да, задържително. О, да. Явно е някакъв
някой герой. Как си, Степ? Супер. Много си як, като някакъв рокер. Екстрана. Здрасти! Екстрана. О, да. За Бога. О, да. Ти готов ли си за днеска? Е, какво, аз свърших. Какво ще разцъкаш днеска? Какво? Какво ще разцъкаш днеска? Е, цъках Magic малко и... И как мина, как мина? Еми екстра, днеска беше много готви, нови експеншън, новите карти. Еги, тук всичко много готви. Я да видим, я да видим. Е, не мога ти ги избава, значи едно съм... Няма, че, главно, че Magic Steel е с тебе. Много ясно. Какво ще кажеш да смиде то на Gaming Knights? Е, както винаги е много перфектно. А за играта Magic? Е, Magic са е тук. Magic винаги е тук. Супер. Над всичко. А какво ще кажеш за колата, които първо идват на Gaming Knights? Е, пичове, идвайте по-често, готино е, какво ви кажа. Има всичко, което ви харесва. Hearthstone, WoW само няма, което не трябва. Няма, това ще има. Hearthstone, League, CSGO, мога видите в сайта си, какво има. Меч, ако някой играе и се чуи с кой играе, като мене, който няма приятели и няма меч с който играе. И така, и разцъквайте. Супер, поздравявам те. Нищо не ги е, идвате, давате през тя ме си погледате. Да си жив и здрав. Направо се върнах 10 години назад. На здрав, бе! Ей, какво юшанки имаш! Ох, не знам си хубаво. Така е, така е. Така не. А, да! Здрасти! Как сте? Какви игри обичате да играете? Супер! Кой ранг сте в лигата и в CS-а? Силвър! Ха-ха! Живи и здрави! Какво ще разтъкате днеска на Gaming Knights? Какво ще разтъкате на Gaming Knights? Ние вече разтъкваме, че сега отиваме към кетчуп. Здрави! Как мина CS-а за вас? Ами... Попаднахме във втория, не е много време. Добре, какво ще кажете за колата, които те първо ще ходят на Gaming Knights? Ами да, ето супер, е супер и много яко турнири. А какво ще кажете за Next TV? Мерси! И на вас също фенове! Подкрепил ми! Ооо, да! Добре, тука! Да, голямо разцъкване днеска! Само че... Днеска всичко ще покажаме. О, не! Това е ритуалната реалност. Влизате вътре и сте в ритуалната реалност. Още хора, които цъкат се! Калига. Тук е Рашев. Това е така нещо. Така малко феновете в CSGO. Така. Още повече. Здрасти! Как е? Тя му е пенка активен и ги активен. Още ми да покажем. Yeah. Боже, се гледате как сте яки. Обещавам. И теб так ти издирам. Това ти е яко. Тук виждам, и голям фен на Hearthstone. Искам да те пи... Какво играте? Аз съм най-добър играч на Hearthstone. Давай, цъкай! Добре, какво цъкаш ти? Айде! Това е дуо! О, браво!
Ајде сега, Иха! Тора! Това го! Това го срещате само, ако видите моя канал. Здрасти, как е положението при тебе? А, те питам тебе, какви игри обичаш да играеш? Hearthstone. А, така, да те питам тебе, от колко време играеш Hearthstone? Година, половина. Супер! Какво ще кажеш за видеото на Gaming Night? Готино. А за Next TV? Да, готино. Как научи за събитието на Gaming Night? Един приятел ми каза, който беше спечелил, че е толкова класна игра. Добре. Ще си поздравен. Я да видим и я. Звони му на ETN да идва, че е... Не, че вече и аз съм в телефон. А, знам телефон, знявам го покази. Мали! То не спира, че ти ги... Аз ще ти до... Браво, Вики, я да видим. Леле, какви приложения само. Всеки приложения има. Браво на те. Има и за PlayStation. Мога съм жил към PlayStation игрите. Всеки работи, но ще ги разучавам. Ела, да. И както ще казва, Gaming Night, идвайте. Днеска, всеки на неделя. Нали? Идвайте. Най-голям събитие. Супер, така е. Ей, така, здрасти, приятелю! Здрасти, как ти, приятелю? Какво правиш? Йоху! Здрасти, приятели! Екстра! Здрасти, Антонио! Супер съм! Както винаги, там да бе се окей на събитието на Gaming Night. Голям купон. Я видим какво се случва нагоре, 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 нагоре. О, тук е много яка зона. О, тук е зона там. О, да. Пола 4, пада атомната бомба, оцелява той в бункера. Браво, поздравявам те наистина. Така само. Така? Погледнете какво се цъка на Gaming Night. Погледнете само, погледнете само. Супер. И с него ще завършим. Знаех си аз. Най-малко тя. О, ще виднеш. Mortal Kombat! О, да, здрасти! Kobe Games. Бачен да. О, да, пиксел арта. Бъни, здрасти, Бъни, как си? Супер, как да съм? А, така. О, ще разцъкаш малко пиксел. Искам да оправя то, че ми се щели. Айде, успех. Ще на всички фена. Това е зоната за Magic. Здрасти, Иване! Как си? Много добре, много добре. Днес ще има турнир по Magic. Искаш ли малко повече с него? Турнир е част от релиза на новото издание, че за първи път хората ще могат да играят карти, които до следващата седмица ще са налични за всички останали. И е много добре, трябва да пишете. Супер, поздрави! Поздрави! Много!
Това ще е завършване. О-о-о! Ето вижте как действително се гладят сивите пиксели. Здрасти, Ани! Как си, Ани? Ани, пожелавам много успехи на спидито Ани Плей на Накама. Пожелавам ви много успехи на 23 април. Сте живи и здрави. И много хубави да посетат. О, да. Здрасти, Емо! Как си, приятелю? Добре. О, да. И завършваме така.